Господин Христов, каква беше годината за Мегатрон? Какви предизвикателства преборихте? За нас 2023 година беше една много добра година, рекордна за компанията. Успяхме да ощастливим рекорден брой земеделски производители и не само с машини, с всичките услуги, които предлагаме, които включват следпродажбено обслужване, имаме нов отдел прецизно земеделие и всичко това в комбинация се опитваме да направим живота на нашите фермери по-успешен. Имате ли специални програми за модернизация на стопанства по новия стратегически план за развитие на земеделието? Да, както споменах, това е цял отдел в нашата компания, която развиваме вече повече от 5 години. Това е отдела за прецизно земеделие, в който е включен много услуги, които предлагаме. Почвени проби са специален, които не са по стандартната технология, която е позната в България, е с геоскенер, сканираме цялото поле и така постигаме изключителна точност в резултатите и изготвянето на карти, които в последствие фермера да може да приложи прецизно торене, пръскане, така че да постигнат максимални добиви с минимални количества хербициди, да кажем така. Също така имаме и друго направление, което е Smart Scout, което също е в отдел прецизно земеделие. Това е обследване с дрон и други такива, които са специално в направлението как да направим нашите фермери дигитализирани, интелигентни, с максимални добиви и с щадящи земята торени и пръскане. И последно, защо подкрепяте конкурса Фермер на Тракия? За няколко години вече го правим. Изключително съм удовлетворен от това, че този конкурс е по-скоро ориентиран към млади хора, хора с емоции, с желание да се развиват в този униправдан от правителството сектор. Но младите хора ни дават и на нас надежда, че, нали, България ще продължава да е земеделска страна, експортно ориентирани, ще продължаваме да храним голяма част от другите държави, които имат проблеми. Така че, както казват учените хора, държавите, които произвеждат храни и изнасят, трябва да са богати държави. Чакаме го вече 30 години, надяваме се да се случи.